телефон от ученик. Този път с секс сюжет от Асеновград. В филмчето са участвали седмокласници, а друг ученик е продавал кадрите по тарифа левче за гледане и лев и 50 за сваляне. В основно училище Христо Ботев едва ли е останал ученик, който да не знае за скандалното видео. То се е разпространявало миналата седмица с успех най-вече сред децата от 6 до 8 клас. Героите на сюжета са 3 момиче и 2 момчета на 13 години от същото училище. Така се говори, че за 1 лев е бил, нали, тариф, или как се казва, да се погледа филм, да се гледа клипчето, обаче не знам кой е гледал. И какво видя? Събличат се. След като влеза, нали, това момчето си има с GSM, тя се затваря, се покрива с одялото и нищо се вижда на клипа. Къща се е случило тук някъде нагоре, само че не знам точно къде. Какво са правили? Неудобно ми е да го кажа. Какво са правили децата, никой не може да докаже, тъй като след намесата на директора въпросното видео вече не може да се види на нито един телефон. Ние не открихме директора, а помощникът му отказа да говори. Защо няма да ни каже? Защото нямам това разрешение. Оказа се, че темата не вълнува дори класния ръководител на едно от децата, за което се твърди, че са участвали в клипа. Нещо е станало, то е било някъде извън училище, откъде да знам какво е било. Ако не се интересувате, няма как да знаете. Аз нямам никакво отношение. За разлика от учителите, полицията в Асеновград има отношение и вече проверява случая, въпреки че информацията при тях е получена неофициално. Проверката ще установи дали тази информация, която имаме, дали тези обстоятелства са верни, дали наистина е осъществявано някакъв полуфакт. Утре проверката ще бъде докладвана на Районна прокуратура в Асеновград. След като чуе становището й, отношение ще вземе и регионалният инспекторат по образованието. Днес пред началника му директора на Асеновградското училище се оправдал, че не го е уведомил за случая, тъй като сметнал, че е невинна закачка. Междувременно тази закачка вече е изпратила един от героите във филмчето да живее в друг град. За BTV новините